Арменски питки с пилешко за отслабване. Ако искате да сваляте килограми, но обичате вкусната храна, трябва да пробвате тази рецепта. Една питка е само 370 калории с цели 25 грама белтъчини. Приготвя се бързо и лесно, може да си я вземете за обяд, ако излизате или сте на работа, или да я изпратите на детето за училище. Ето и как да си ги приготвите. Като това е количество за 10 броя. Ще са ни необходими килограм и половина пилешко филе. Почистваме го и режем на хапки. Овкусяваме с черен пипер, червен пипер, чесън на прах, сол и подправка за пиле. Разбъркваме добре и приготвяме на тиган с малко мазнина до златисто. След това в същия тиган започваме да приготвяме соса. За него са ни необходими 2 скилитки чесън, половин лимон, 400 грама ядково мляко, черен пипер, червен пипер, чесън на прах, 100 грама крема сирене и 100 грама настъргана моцарела. Бъркаме докато се сгъсти и добавяме пиле. Така нашата плънка е готова. И ни остава да сглобим питките. Взимаме си питка от лаваш, слагаме 10 грама настъргана моцарела, около 100 грама от сместа, завиваме и подреждаме в тъпичка, покрита с хартия за печене. Поръсваме с малко пармезан и чубрица и слагаме във фурната на 180 градуса за 10-15 минути. Ето го и резултата. Станаха хрупкави отвън и сочни отвътре. А за повече такива лесни и бързи рецепти, вземи моята книга Здравословно за всички у дома. Към нея има и 2 книги подарък: шоколад без вина и яш торта без вина.